Така, аз съм Христо и днес ще си говорим малко за направи се сам, както имаше едно време, как да се направим сами наша операционна система. Аз само да почнем с две думи за мене. Първо, нали, оговорката е, че аз съм отскоро се занимавам с това нещо. Занимавал съм се с Асемблер преди много години и сега като опитах отново да пиша някакви неща, установих, че съм забравял страшно много работи, но пък добрата новина е, че и помня доста работи, така че горе-долу получават се нещата. Това е най-интересното нещо, че спомените ми от опитите с Асемблер и писане на low level и неща подобни на операционни системи от преди време, когато съм бил, да кажем, в университета, са много по-лоши, отколкото сега. Или туловете са се подобрили много, или тогава съм правил нещо тотално грешно. Мисълта ми е, че сега можем да направим с сравнително малко усилия малка, проста, грозна и недъргава операционна система, която въпреки всичко ще си е наша, собствена, което е най-хубавото нещо. И защо го правим? Първо, работим с желязото, с хардуера отдолу, и му казваме да прави каквото ние искаме и няма никой между нас. Няма компилатори, няма виртуални машини, няма глупости. Тоест, оставаме сами срещу машината. Сега Immortal нямат много общо с правенето на операционна система, обаче Metal е много добър, така че за това се ми сложи. Така, съответно, каква е една от целите? Да се научим малко да програмираме на Assembler. Няма нужда да е конкретно интелски, x86 или нещо такова, може да е нещо друго. Тая книга съм е лепнал, защото на времето беше популярна, това от серията 16 разредни персонални компютри. Сега, разбира се, сигурно има много по-добри книги. И така, защо да го правим това нещо? За мен най-важното е личностно и професионално развитие. Никой няма да каже, не сме казали, че станем утре новите Linux Torvalds и да им вземем хляба на хората, но идеята е да се научим на как работят нещата, да се научим да ги правим сами. Съответно, този тип работа научаваме най-различни трикове, които можем да прилагаме и в други среди, като нали, на по-високо ниво. Ставаме по-добри професионалисти. Най-важното е, ставаме по-добри дебъгери. Човек, като работи на такова ниско ниво, развива първо дисциплина, да работи по-чисто и да внимава какви ги върши. Второ, развива такива дедуктивни умения малко по-добри, защото няма красиви интерактивни дебъгери, няма шарени профайлери и какво ли не. Каквото ти трябва, си го правиш самичък или евентуално използваш някой сравнително примитивен тул. Говоря примитивен за стандартите на шарените идеята, които повечето хора ползват на другите си работи. Съответно, ако някой реши да се занимава евентуално с нали, в security сферата или нещо с reverse engineering, тия неща са му нужни, защото за да пипнеш под капака, трябва да знаеш какво има там. И разбира се, цялото нещо е за забавление. Ако искате, може да си представите, че като дойде Третата световна война или зомби апокалипсиса, ние ще сме хората, които ще спрем новите компютри. И така, сега, а пък защо някой би искал да не се занимава с такива работи, да избягва работа с хардуер, писане на операционна система и изобщо асемблери? Ами, поне мен винаги ме е спирал един такъв вроден перфекционизъм, който винаги вреди. Казваш си, а тук има операционни системи на години, дето над 10 и нагоре, че и повече, за Unix-ите не говорим. Те са разработвани от хиляди хора и никога няма да мога да ги стигна да направя нещо по-добро. Това Windows и Linux и да прием, че macOS съм го сложил в турбата с BSD-тата, за да ядосам и MacG-та и BSD-феновете едновременно. Но нали, интересното нещо в тези операционни системи е, че няма нужда, аз отскоро го осъзнавам, че няма нужда да правиш нещо по-добро от тях, ами важното е да научиш как работят те. Когато знаеш как работят те, ще можеш да решиш крив проблем, който никой друг обикновено не може да решава. На мен специално ми се е случвало, да кажем, с WinDBG, който си е кърнал Mode Debugger, да хвана гърняш драйвер или нещо друго в Windows, което други хора са мъчили седмици преди това.
Разбира се, на мен не ми се е получило веднага, но кажем, че съм извадил късмет. Но с такъв тип работа развиваме този тип умения да се справяме с такива криви ситуации. И сега съответно много хора ще кажат, писането на асемблер е легално, то нали, трудно е, за всеки процесор е различно, няма да се науча лесно. Ами според мен тук е въпрос на свикване и на практика. Аз също съм много зле в асемблера, но както и да го правя сам. Така, защо да започнем да се занимаваме с конкретно 16-битови Real Mode на Intel-ските процесори? Ами най-просто, що според мен е най-лесно. Intel-ските процесори, дори най-новите модели в момента, като стартират в ейтова така наречения Real Mode, 16-битов режим, виждащи само 16-битовите регистри и други и такива операции. И това е, ако искаш 32 или 64-битов режим, трябва да си го превключиш само. Съответно, за това нещо не трябва да правиш нищо, то просто си работи. Можеш да пипаш цялата памет, можеш да пипаш където искаш, да щупиш всичко, разбира се. Хубавото е, че имаш в BIOS хелпъри с различни прекъсвания, които ти дават удобни функции за четене и работа с диск, примерно с дисплей, а иначе в 32-битовия режим тия неща просто не работят, трябва да си говориш директно с видеокартата, което нали, е добро и лошо, по-продуктивно да го направиш директно с видеокартата, обаче ако се опитваш да се учиш в началото, няма да ти е много забавно да сетваш видеорежими и да пишеш директно на видеоконектора. И така, сега интересното е, че това е начинът, по който е работил 8086 процесора, който Intel са пуснали 78-ма година и е малко ретро, но пък е забавно. Какви инструменти ни трябват? Трябва ни някакъв асемблер, който иде върши работа. Аз за случая се занимавам с NASM, защото синтаксиса ми изглежда горе-долу приятен. Но асемблер е супер отвратителен, направо не го препоръчвам на никого. Първо, че използва един обратен AT&T синтаксис, второ, изобщо ужасни грешки, не знам, аз по мен ужасно свикна. Трябват ни някакви имиджи на дискове, в нашия случай ще работим с флопите, защото най-лесно се симулират, но съответно това нещо се конвертира лесно в ISO имидж за bootable CD или пък за bootable флашка. Работим с нормални линукски тулове, DD за да си запишем от сектора и съответно да си направим DOS файлова система, FAT12. И така, накрая естествено някакъв емулатор, за да не ползваме директно истинска машина, просто защото стават по-бързо нещата, няма нужда да рестартираш, да се чуеш когато нещо е умряло, защо е умряло. Емулаторите напоследък са с много добри поддръжки за дебъгвания. Ето първият Fox специално, точно за това го хвалят. Той си бърка за абсолютно всичко. Дори днеска си поиграх с една от функциите на MicOS, операционната система, която ще ви покажа след малко, за плейване на звук от PC спикъра. То звук не ми плейна, обаче интересното е, че има съсипа от дебъг меседжи на конзолата, каза е тук някой сет на спикъра на такава и такава честота, забрал си да го спреш и така нататък. И този тип дебъг информация го нямаш като работиш с реалния хардуер и поне от тази гледна точка е много удобно. QAM пък има друго предимство, той симулира всякакви архитектури, включително ARM, така че ако някой се занимава с друг тип процесори, явно това е неговият тул. Така, сега ми е интересно колко от вас се занимавали някога с асемблер и има ли смисъл да минавам без някакъв по-начален туториал. Да. Ами, ще има едно тогава. Така, значи, това представлява един нормален процесор. Той в повечето случаи работи с едни специални вътре вградени клетки в него, които се казват регистри. Повечето достъп до паметта и до други устройства минава винаги през регистрите, т.е. най-често операцията е четена от паметта, сваляме в регистъра или обратно от регистъра в паметта. Имаме съответно по-определен модел за работа с паметта. Няма такива неща като променливи обекти и другите, които сме свикнали да виждаме от езиците за програмиране на по-високо ниво. Ще ви покажа малко логика как се прави, скачане на самата лифове и работа с тека. Така, почваме с регистрите. 8086 има General Purpose регистри, които може да ползваме за всякакви работи, логика, аритметика, писане и четене от към паметта.
Те са AX, BX, CX и така нататък. Като интересното е, че те са 16 битови, но всеки от тях може да се достъпва с или първите, или вторите му 8 бита, или 1 байт. Ако това са корните 8 бита, ги достъпваме през така наречения регистър AH, ако са долните AL, High и Low. Следващия тип регистри, SIDI, сигурно също могат да се ползват за много други неща, но най-често ги използват за source и destination, когато става въпрос за данно да копира памет на само там. Представете си някаква операция тип string copy, копираш байт по байт символи от едно място на друго. В този случай, примерно, SI ще ти сочи към source string, DI към destination string. Има инструкции, които могат да го правят това нещо почти автоматично, да копират и да четат и да пишат в и от SI и DI, да използват и да инкрементират броячи. И така. Работата с стека. Стека е едно място в паметта, където можем да пишем. Това място го сочи ESP регистър. И сегментните регистри, ще ви обясня малко по-нататък за тях, като говорим за паметта. Сегментите са просто хак, за да може да се адресира малко повече памет. Флаговия регистър е регистър за състояние след някои операции. Определени операции сетват някои флагове, може да се проверяват и обратно. Така, значи сега с паметта, спомняте си, всичко е 16 битово, регистър е 16 битов. С тези 16 бита може да адресираме 2 на 16 или 64 килобайта памет. Ако искаме да адресираме повече памет, трябва да използваме този хак, който е с сегментите. Сегментът просто адреса в паметта и казваш, сегмента започва тук и всичките адреси в всичката памет в сегмента ще адресирам с друго число, което ще наричам offset. По този начин можем да адресираме памет в много сегменти и да имаме повече от 64 килобайта. Отдолу имам един примерен синтаксис, как изглежда асемблерския код. Това тук е инструкцията, регистъра, който е destination, може да го четете, като все едно е това го заместите с равно, т.е. какво присвоява на къде. Имаме просто зареждане на регистър с константа, зареждане на регистър с стойност на друг регистър и това най-отдолу вече интересно с квадратните скобки. Това е нещо като разчитайте го за указател, интерпретира стойността в регистъра като указател. И съответно байт директивата отпред казва на асемблера да чете само един байт от паметта, която сочи SI регистъра. Така, как се прави control flow, как се правят if-ове и цикли? В случая показвам CMP инструкцията, прави всъщност съкръщение от compare. Даваш и две стоености и тя сетва един от флаговете, съответно с който после може да работи някаква инструкция, която прави conditional jump. В случай използваме JE или jump if equal. Съответно имаме и не безусловен jump, който си е директно еквивалентно колко от много езици за програмиране, сигурно ви е познат. Така, сега в случая имаме един цикъл, който ще върти 10 итерации. Слагаме в CX регистъра десятка, най-често CX се използва за брояч на цикли. Тук това е лейбъл, просто сме си припикали един адрес в паметта и си го знаем, че си е наш. Проверяваме дали CX е стигнал до 0. Ако е стигнал до 0, отиваме на този лейбъл, който също си го знаем, прескачаме директно тук и излизаме от цикъла. Ако не е 0 обаче, декрементираме CX, правим го с едно по-малко и скачаме пак отгоре. Проста работа, само че с малко повече писане и съответно толкова по-гъвкаво, ако някой реши да прави разни извръщения. Стека, пак както казахме, адреса в паметта, който обикновено го сочи ESP регистъра. Има две двойки операции, които са по-важни. Първата е push и pop, push взима някаква стойност, се отпушва в стека. Я запазва по този начин, поп съответно прави обратното, взима станост от стека и я поезда в някой регистър. Сега тук call и read са функции, са комбинация от jump и push и pop. Тоест това е начинът да имплементираме процедури или функции в нашия асемблер. Какво правят те? Представете си, какво трябва да направим, за да извикаме някоя функция, така че да може евентуално да извикаме много пъти, в смисъл на рекурсивен.
и за да запомним как да се върнем от нея. Тоест ние първо трябва да видим къде се намираме в момента, да видим коя е следващата инструкция, да запомним коя е следващата и да джампнем в функцията. След като джампнем там, тя трябва да се изпълни, да види къде е трябва да се върне и да джампнем обратно при нас. Ами ей този адрес на връщане, инструкцията колко точно това прави, взима адреса, къде трябва да се върне, пъха го в стека и джампва. Ред прави обратното, прибира го от стека и джампва на обратно. И по този начин правим функции. Сега в езиците за програмиране, които от по-високо ниво, които генерират асемблери и се компилират до native code, използва стека и за много други работи. Те чрез него предават и параметри, използват го и за локални променливи. И тогава вече може да се говори за някакъв тип calling конвенция, защото там вече трябва да се разберат кой от двамата, дали извикващия или извиквания ще чисти стека, кога ще го чисти и как, но вече това няма да ни интересува поне за сега. И сега искам да ви покажа как да печатаме string, без да зависим от никаква външна библиотека. Единственото, от което зависим е BIOS-а. Така, непознатото нещо тук, за което не сме говорили до сега, е тази инструкция int. Int всъщност генерира прекъсване от интерупта съкратено. Т.е. ти казваш на процесора, спри код правиш в момента и направи нещо друго. Това друго всъщност е 10-16-тично, е някакво нещо, което представете си го като API на JavaScript програмисти, го обяснявам като callback. Процесора знае какво да е битно. Съответно това е като група от функции, а конкретната функция, която трябва да се извика, е това нещо, 0, 0F. Тоест конвенцията е такава, в AH слагаш номера на функцията, която искаш да извикаш и след това викаш int 10. Като съответно 10 е за работа с дисплея, ако искате да работите с диска, там ще викате int 13, да кажем. На DOS-а API-то беше с int 21, си спомням. Така, значи какво правим тук? Допускаме, че стринга, който се подава и трябва да се разпечата, е вече зареден в SI и използваме вълшебната инструкция LOADSB, която поправи, чете от SI, пъха резултата в AL, което е мнемоника за байт. Чете един байт от SI, пъха го в AL и инкрементира CX, ако си спомня правилно регистъра. За да може следващия път, като извикаш LOADSB, т.е. не CX инкрементира SI, за да може следващия път, който го извикаш пак това нещо, да прочете следващия байт. Т.е. това инструкция, която е мислена да се вика последователно, да чете поредица от байтове в паметта. Така, какво правим тук? Зареждаме байта, проверяваме дали е 0, ако е 0, значи сме на края на стринга. Мислете си за стандартен син неотерминиран стринг. Ако сме на края на стринга, бягаме от тук, скачаме извън цикъл и излизаме от функцията. Ако не обаче, викаме int 10, 16-тишно, за да го разпечатаме екрана. И зацикляме отгоре. Как го викаме това нещо? Първо, казваме на асемблера да наблъска в паметта на нашата програма, някъде след кода, където не е за добре, поредица от байтове с DB се декларират и вътре слагаме малко ASCII буквички и накрая лепим една 0. Кръщаваме това нещо в текст string и вече можем с него като адрес да си го използваме навсякъде. Ето горе пъхаме в SI text string адреса и извикваме print string. Това е функцията, която трябва за да печатаме нещо в нашата операционна система. И сега вече като го имаме това нещо, можем да бутнем нещо истинско и да го накараме да разпечата нещо на екрана. Както виждате, тук накрая използва точно нашия print string по същия начин, както го видяхме от слайда. Разпечатва го и накрая, понеже някакво направи, изпада в един безкрайен цикъл, за да може ние да се наслаждаваме на пъчките, докато он е върти. Print string го видяхте, сега ще ви разкажа за горната част. Първо, нали, това е директива BIT16, директива на асемблера, за да генерира такъв 16 битов код. Тук по-интересното нещо е, че когато
когато биоса ни зарежда, винаги ни зарежда на адрес 07C0 в паметта. Така че ние в момента си нагласиме нашите регистри за дейтата на 07C0. Ето тук. И важно, другото интересно е, че си нагласяме и стековия регистър, който всъщност ето сега как ще ви покажа. SS е стековия сегмент, който всъщност ще съдържа стека. Понеже сегментните регистри не се адресите в тях не са байтове, са всъщност 16 байтови параграфи. Тук се прави една странна сметка, къде да се наблъска, значи на някакъв си адрес паметта, малко над 4K. И 4K след този адрес, като офсет 4K, слагаме стека, слагаме SP стековия поинтер. Какво правим с това нещо? Тук има една особеност в интелските процесори, че стека всъщност расте отгоре надолу. Тоест дъното му е на по-високи адреси в паметта и като пъхаш в него, той се пълни надолу. И по този начин, когато позиционираме стековия сегмент някъде тук, а стековия поинтер горе, реално това не е място, което получаваме за стека. В случая имаме стек максимум 4 кБ. Ако наблъскаме вътре повече данни, ще оверфлоуваме. Най-вероятно ще крашне. Така, и накрая, след кодани, имаме една друга особеност. Тук е с тази Times директива, отдолу, ако я виждате, казваме на сендера да напълни останалото място с нули, за да може да получим точно 512 байтов друг сектор. В случая тук правим 510 байтов, защото след това добавяме 2 байта AA55, което е стандартна сигнатура за бут сектор. Някои биоси, може би повечето, като бутват нещо, проверяват дали бут сектора завършва на AA55. И сигурно има биоси, които ако нямаш AA55, че ти биоси не може да заредят. И така, вече имаме кода. Сега да ви покажа как да си го асемблираме и да го пуснем. Асемблираме го с NASM. Ето е вълшебната команда, че ако сега да го пусна по-отгоре. Какво представлява командата? Казва типа на файла, който да произвежда, bin. Това е суров binary файл, както си го асемблираш, така да го получаваш. Няма ELF binary header или някакви други изпълними формати, само инструкциите. Output е hello.bin, source-а ни е hello.asm. Пускаме го и получаваме bin файл. Сега, другото, което е важно тук е, че имам един имидж на флопи, за да не го правя от начало, просто съм си го подготвил. Това е 1,44 мегабайта флопи, сега дългото го показва 1,5, но вервете ми толкова. Всъщност съм го свил от MacOS, но аз сега съвсем брутално ще намажа бутрекърде и той няма да стане вече бутващ MacOS имидж. Ето е вълшебната команда, казваме му input файла да е hello bin, а output файла е нашия дисков имидж, като пускаме notrunk директива на DD, което казва, реално, като ако сорсът е по-малък от дестинацията, не дей да отрязваш края на дестинацията, но го стои както си е било. Пускаме го така и то ни казва, че е копирал 512 байта. Сега сме готови това нещо да го бутнем в емулатора, като съответно ползвам config файла на Pox-а, който си има директиви. Е, тук му казвам от кое флопи да бутне, имиджа на флопито ми с статус insert. Пускам го и ето го резултата. Надолу се вижда, че показа нашия стринг. И съответно, като пише глупости, отдолу бокса логва какво съм написал и какво ли още не е. Ами, това е, нали, като за първи път, мисля, че поне е достатъчно, поне на мен подейства доста адреналино генериращо, защото, нали, виждаш някакъв твой код, който работи самичък с хардуера. И чакайте да го пусна пак и, нали, не зависи от нищо друго. Мога да го пусна още три пъти.
Това е чувството на сега, тук има малко философски въпроси, защото по този начин, като сме написали нашата така речена операционна система, ние можем да напишем всичката функционалност на света в нея, стига тя се събере в 512 байта, защото в този бут сектор повече не можем да сложим. Така че повечето операционни системи какво правят? В първите 512 байта има код, който чиято единствена задача е да прочете от някъде, от някакво дисково устройство или където и да било другаде, истинския кърнел, истинската операционна система и да зареди нея. Защото 512 байта не стигат за такива работи. Така, сега можем да спорим с някой дали сме написали операционна система или bootloader. След всичките тия наши обикновени заигравки с принтове и прости операционни системи, искам да ви покажа сега една малко по-завършена операционна система, MacOS. Автора се казва Майк Сондърс, мисля, че му беше фамилията. И съответно човек е седнал и написал 16-битова образователна операционна система, която си има графично изглеждаш юзер интерфейс, boot manager, файлова система, разбира от FAT12, което е файловата система за флопите, с една директория, ще се спомня добре. Може да рънва юзер програми. Интересното при нея е, че има системни апите, които юзер програмите да викат, т.е. като истинско е. И даже има basic fort интерпретатори, какво ли още не е. Много неща са, но интересно вече кода е много малък. Така, сега да ви покажа самата MacOS. Добре ще да ми е пусна. Първо да покажа как изглежда. Дърпаш си произволен архив от интернета и получаваш една директория, в която имаш две папки важни, source и progress. Programs са юзер програмите, които за сега няма да ги гледаме, но в Source по-интересните неща са бутлодера и кърнела. Бутлодера до някъде прилича на това, което гледахме и до сега, но е малко по-сложен. Тук вече си има истинските DOS и FAT съвместими ентрите в бутлодера. И всъщност нека да ви пусна направо операционната система. После ще говорим за това нещо, за да видите как изглежда. Преди сте си представили нещо по-красиво от MacOS. Само да си намеря бокс файла. Айде. Всъщност бокс файла е същия като предния, с тази разлика, че му казвам да използва бутинична копито. И вече от тук пропусна, получаваме. Това е познат интерфейс. Сега ако бяха направили с борландските цветове от едно време, ще бъде върха на сладоледа. Имат си конзолка, която прави някакви работи, но по-забавното е графичното нещо. Вади списък с файловете на кодовете и можеш да ги пускаш, като поддържа байнерите, basic и вече порт не го виждам в интерес на истината. Имаме песеница, красиви игри. Изглежда детинско, обаче пък сега се замислих, че човек може да се прекара доста. Яките игри. Тук управляваш космически кораб и ядеш зелени работи и бягаш от червени работи. Това го даваме за домашен първи курс. Да. Играта не е операционната система, нали? Играта е играта. Да пишат на C-Sharp едно лево. Ну да. Сега да ви разходя малко из кода и услугите, които предлага MacOS. Да, бутлодера го видяхме. Няма смисъл да се задълбочаваме в самия асемблерски код, какво прави. Човек само отгоре, като погледне по лейбълите в асемблера, може да разбере какво прави нещото.
Стартира се. Тук някъде гледах самото. А, ето го четенето на, на рут директорията от Флопито. Ето и, ето и функцията, която се извиква за, всяка, за всеки файл в рут директорията. То, още ето какво прави, проверява дали, дали файла е, е равен на, на кърна, името на, на кърнала, който е kernel.bin. Сега ще го намерим. Ето го. Кърнал. Тук е налепено с спейсове, защото в фата се държат отделно името на файла и екстенжена. И по подобен начин, който видяхме с цикъл, проверява и като го намери, скачаме на found file to world. И тук вече влитаме в малко по- по-големи детайли за работа с, с дискове. Тук обръща логически адреси към глави, сектори и още беше там за, за дисковете самото адресиране. Няма нужда да, да го гледаме цялото нещо. Нека да ви покажа кърнела, той е по-интересен. Защото в самото начало с какво започва кърнела? Започва с таблицата на системните апита, които, която по-представлява ентрите от по 3 байта, които сочат към имплементацията на всяка, на всяка функция. Защо са 3 байта? Защото GNP и тази инструкция са, са асемблирани 3 байта. И за тия неща, сега мога да ви покажа, OS Print String, как е имплементиран, по много подобен начин на това, което видяхме преди малко. Тоест всеки може да, да се напише програма, която да извика OS Print String. А как се извиква OS Print String? Когато пишеш програма, трябва да използваш една библиотека от, за MacOS, MacDev.ly, която прави, е тук на абсолютно всички апите от операционната система и ме набила адресите в паметта. Виждаме, че OS Print String се помещава на адрес номер 3. Тоест, всяко, всяка юзерска програма, като, като извикване OS Print String, извикване на адрес 3 и продължаваме. Сега разбира се, това е малко риско, защото ако решим да ги пренаредим тия тази, ще чупим всички юзерски програми, но такъв е живота. В истинските операционни схеми не го правят така, правят го с я с прекъсване, я с други схеми, което разбира се, ще е доста по-сложното като за, за образователната система. Други интересни услуги, които има MacOS, само да ви покажа в Kernel. Самата имплементация на Kernel накрая инкудва стандартно, както си инкудите, всичкият друг код. Работа с клавиатура, с диск, command line, интерфейс. Има, работа, има интересни работи, като ползване на сериен порт 4 на байтове там, което сигурно някои го ползваме, но не ми се струва малко интересно за кой ползва сериен порт. То ще се може да заравате с някаква страна от хардуерта. Така. Другото, което последно искам да ви покажа, е как да модифицираме MacOS и да, да си играем с него. Общо взето, взимаме кода, аз ще намеря някакъв рандом стринг или нещо такова да намажа, за да не го щупя. Ако е нещо по-сложно, няма да успея. Нека имаш един welcome string. А, е, welcome to MacOS. Мога да го променя на welcome to MyOS. За да го, да го компилираме и да пусна това нещо, не се налага да пускам нищо, кой знае какво, освен един shell script, който си идва с MacOS. Това прави shell script-а. Подготвя ми floppy image, асемблира bootloader-а, наблъсква boot сектора в floppy image-а и след това маунтва floppy image-а и вкарва вътре всичките програми, които също е компилирало. Нека да го пуснем. Как се казваше? Така, иска да съм root, защото маунтва floppy-то. И вече го компилирал. Сега остава да го пусна, да кажа
като MyOS. Е, там горят мало се вижда. И радост къщи вече можем да модифицираме операционната система и да си я крашваме както си искаме. Другото последно нещо, което исках да ви покажа, е съвсем примитивния memory management на операционната система. Тя работи изцяло... Работим изцяло в един сегмент, т.е. Можем да имаме само 64 килобайта памет специално в MicroS, като кърнала се зарежда в долната част на сегмента, първите 32 килобайта. User програмите се зареждат от 32 килобайта нагоре, т.е. ето как се прави една примерна юзерска програма. Инпутваш файла с дефиницията на алфитата и казваш на асемблера да те зарежда от 32 килобайта нагоре. И съответно конвенцията накрая мисля, че като ти свърши програмата да изпълниш една ред инструкция и си готов. И така, сега ви кажа какво е нататък. Какво се случва, като се наиграем и си начешен краската с MicroS и вече се чувстваме господари на 16-те бита. Може да преминем към малко по-естинско програмиране, работа с 32-64 битови режими на процесора. Там вече е по-сложна задачата, доколкото съм гледал, декларират се различни региони от памета, които им работят на различни привилегии. Kernel работи с най-голяма привилегия, юзър програмите с ниска, ако юзър програма се опита да пипне памет, която е kernel, съответно я плясват с някакъв интерупт или изобщо някаква грешка. Има малко по-интелигентен начин да зареждаме операционни системи, вместо да си пишем наши бутлодери, по-добре да използваме нещо готово, гръб в случая. Има туториали, които обясняват как да си напишеш kernel на C, да си го заредиш, да си го бутнеш с гръб, ако спазиш там един стандарт, мултибут се казва. Даже красивото е, че ако ползваш QEMU, то може да ти бутва мултибут kernel, без да правиш имиджи на флопите, CD-та или поле още не. И да чуете от нататък, каквото се сложиш в операционната система. Има даже цели китове за правене на операционни системи. Примерно някой учил TCP/IP стека на BSD-то и го предлага като библиотека. Ти ако правиш операционна система и си я докарал на такъв етап, тя да има си компилатор с си библиотека, ти можеш да си компилираш това нещо и да получиш TCP/IP нетворкинг в твоята операционна система. Най-важният ресурс за всичките тия работи е OSDF-Wiki-то. Там има впечатляващи неща, пълни туториали с стъпка по стъпка инструкции, примерно как да си направиш, как да си компилираш целият гнут учен, т.е. да си имаш твой си GCC компилатор, който да си го да ти работи на хост Linux-а, но да крос-компилира, т.е. да генерира код, който е специфичен за твоята другата операционна система и с него вече да си имаш кърнел изцяло написан на C, без като избегнеш асемблера, за да бъдеш по-продуктивен. То съвсем да го избегнеш, няма, може все ще има някъде, но въпросът е да се минимизира, защото може да пишем малко по-бързо. В момента, в който имаш работещ си компилатор, може да се използват някои от липси имплементациите и когато имаш вече си с липси, може да почнеш да портваш всевъзможен софтуер. Има един човек точно на OSDF Wiki-то, дето твърдеше, аз почнах ли така да се занимавам като хоби, да си играя, целта ми беше да подкарам Doom на моята операционна система. Подкарах го, обаче се заиграх, вика и сега в момента даже и Quake върви. Това са хора, които нали си ги правят в свободното време тия работа, т.е. може да се направи нещо, което може да върши работа, да има някакво реално смислено приложение, сега изключвам гейминга. Освен всичко друго, на OSDF Wiki-то има много информация за различните хардвери, видеокарти, дискове, поле още не, файлови формати, файл систем формати. Абе всичко, огромна информация, наистина препоръчвам много. И така е, поне за мен това, което е от тук нататък е, че бих полазил аз специално OSDF, които за засичаста от операционната система.
и след Olinuxin от демотата може малко в Arma Center, не да стане интересно. И май това е всичко. Тук вече мога да подходя. Не е на Basic песениста, така че... Така... А, тя не е много 800 реда, като... това е... 800 реда е супер малко. Това на изпит пишете повече, момчета. Не, те даже не са 800 реда. Тук накрая са дефиницията на градовете, трябва да се познават. Те че е 500 реда. 550. Така че... Тоф Асендър е малко измамно, защото коментарът от много лепето в тясно. Не знаем от този интернет. Е, тия да. А, друго, което ми направих впечатление на Hello World за операционната система. Ако служи ли Hello World на C за Win32 API, примерно, или за кътък или нещо такова, ние са по-дълги. Разбира се, с отговор, че правят повече. Други въпроси? Как да запалим някой се занимава с асемблер? В момента хората искат да минат от JavaScript на още по-високо ниво. Ти ги връщаш наобратно. Аз вярвам, че човек, ако иска да е добър, трябва да бута от желязото и поялника през асемблера към C-то, C++-а и след това да знае поне какво е указател и защо в паметта завършват на 0 някой път низовете, а някой път не. И така, според тебе, как може да запалим това младо поколение? Явно аз вече съм дърт. Щом разбирам това, което пише на екрана. Да. Аз го разбирам също. Ама аз мога да пиша това. Аз мога да ти напиша QuickSort на това нещо. Не мога да пиша, но го разбирам. Но да ще ми отнеме 4 часа, може би. Значи, според мен отговор е с игри. Имаше книги даже на времето. Точно как да си загърнеш low level VGA API-то и пипането на паметта в няколко асемблерски функции, които после да пипаш от си да си пишеш игри и то реално използваеми игри. И поне това си мисля да сега. На времето имаше някакво състезание за графична презентация в демотата, 64K, което може би още върви, както и дисасемблирането, нали, там разните кракерски програми, кракване, да. Графика в началото. Да, дисасемблирането също не е добър такъв гейтвей директ, защото е така впечатляващо, защото аз вчера гледах всъщност презентация на един човек от DevCon от миналата година. Минава такъв и казва само в момента, в който ме пуснете до мрежа, в която има видеокамера с Linux и за отрицателно време вече съм рут на видеокамерата и даже правиш такива холивудски хакове от сорта да подмени на админа, дето вижда нещо с статичен имидж и той си прави каквото си иска и даже си пренасочи друг фит за него с истинското видео. И как го правеше човека? Ти се асемблираше CGI и BIN хендлерите в уеб серверите на тия камери. Като дори нямаше нужда да има истинската камера. Отива на сайта на производителя, дърпа firmware update, който е зипнат имидж на файловата система, намира си байнерите, отваря disassembler и казва, ей, тук поемаш input от потребителя и го даваш директно на систем, без да го изкейпнеш, ох, котел. Тоест пишеше експлойти на базата на дезасемблиране на фърмуера. Той дори нямаше нужда да ги пише, защото директно намираше систем извикването и вижда кой CGI параметър се подава на система. От това нататък прави GET заявка с кърл, в която ръга примерно взимане на файла с паролите или директно изпълняване на root команда, защото имаше и такива простоти и нещо върви като с root привилегии. Е, истината, и това видеокамери, които струват по 1000-1500 долара парчето. Не си ли забелязал, че хардуерните производители не могат да програмират. Просто не могат. Ами те и другите не могат. Смисъл. Софтуер на телевизори, на хладилници, на принтери, той е ужасен. Той е безумен просто.
Ами, те според мен тия неща принципно ги правят винаги в последния момент и като някакво такова измислене накрая. Аре, хардуер е готов, някой седи да напише софтуера. Сериозната част я направихме, дай сега софтуера, да. Еми да. Това няма толкова изключение. Няма как да му дадеш. Да.